на орехи, примерно, дългите и леките. Се. С калкулатора? С калкулатора. Закусваме с калкулатора. Чакай сега да не се смеем, че да не я секнем. Да, като и се смееме понякога и се ядосва, че и се смееме. Идеална си, давай. С лъжичката, да. Нищо, че няма, мама. Мама. О, телефонът. Телефонът ти, мамо. Отцапа си телефона. Харесва ли ти тая закуска, мамо? Да. Ох, Боже, да.